На мене няма да ми се случи. Аз късам с моя род. Аз не съм такъв като тях. Аз съм човек, който има собствена воля и собствено решение. Казвали ли сте го това? А знаете ли, че няма начин да се откъснем от рода, ако не осъзнаем травмите, ако не преминем през тях, ако не се опитаме да ги осъзнаем, разберем, да се включим в родовата система с целият си разум. Аз съм приготвила за вас нещо специално. Големият родов семинар, който съдържа цялата теоретична обосновка на моето знание, е записан. Записан е с повече от 8 часа и половина записи и видеа с високо качество. Но не е достатъчно да видите видеята. Трябва да се направят и практиките. Трябва да отговоря на вашите въпроси, които непременно ще възникнат, докато слушате и гледате. Затова на 4 юли ще бъда в София, за да направя практиките с вас и да отговоря на вашите въпроси. Но преди това, вземете записът, за да можете през цялото време да бъдете запознати с това, което обяснявам в големият родов семинар. Ще се видим през юли в София, но подготвени по темите за рода, нали? На мен няма да се случи. Така ли е наистина? Аз съм Аида Марковска.